30 годишната ипотека. Скача с още 20 basis points днес. Вече 6,62. Коментирахме ги тия неща. Обаче, това, което е по-интересно е, че ей това, ей този твит. Holy shit. Виждате ли е тая скала, която се е вдигнала и тук? Първо вижте как е назъбена самата графика. Първо не иска да видим просто графиката. Нагоре, леко надолу. Доста нагоре, е тук е върха, нали? Това е предния върх преди ето този върх. После пада надолу, е тук сме негативни надолу, нагоре, негативни. Доста време са били даже негативни и в момента е зверски нагоре. Зверски нагоре. Сега нека да видим годините, защото е много важно, когато гледаш една графика. Освен да видиш нали, точно колко варира нагоре-надолу, да видиш за какъв диапазон от време. Графиката започва 1970 година. Значи това отново е графика за последните 50 години. Голямата картинка е това. Погледнато в голямата картинка през последните 50 години, през целият живот на вашите родители, които са сега на 50, 60, 70 години, или поне през техния живот, в който те са били съзнателни, били са на 20 години плюс, защото като си на 5 години не знаеш на кой свят живееш, като си на 10 години пак не знаеш на кой свят живееш, като си на 15 години мама и татията хранят, а теб те интересуват само гаджетата, като си на 20 години те първа започват да леко стъпуждаш, ама все още си дете. Все още не се изхранваш сам, не знаеш що е то ангажименти, не знаеш то е какво да си плащаш тока и какво е да трепериш на работа, да не те уволняш, защото после ще трябва да се връщаш при мама и татията храната и да спиш при тях. Та, вашите родители, които днес са на 70, откакто те са 100 годи в съзнателен живот, никога не е имал толкова рязко повдигане на лихвените проценти. Никога!